Здравейте! Аз съм котаракът Духче. Преди 7 години съдбата ме срещна с едно мило семейство, което и сега по цял ден се върти около мен, възхищава ми се и ме огажда. За тях аз съм цар Духче, магическо коте, душичка, сладурче, бомбонче, сладкишче. Макар че никога не съм опитвал подобни вкусотии, съм убеден, че хората много ги обичат. И щом ме сравняват с тях, значи много държат на мен. Но това не винаги е било така. Ще се опитам да ви разкажа трогателната история на моя 7-годишен котешки живот. Бях малко коте и дори вече не си спомням дома, в който се родих. Не знам и как се казах тогава. А може би никога не бях имал име. Помня само, че една вечер хората, при които живеех, ме пъхнаха в една кутия, заедно с моята сестричка, и ни качиха в колата. Оставиха ни на една бензиностанция на края на града. Аз реших, че са ни завели на екскурзия. Но мина доста време, огладняхме, а и стана студено. Чакахме да ни вземат обратно, но това така и не се случи. Най-накрая разбрахме, че сме съвсем сами и трябва да се справим с предизвикателствата, които ни очакваха. Никога повече не видяхме нашата майка, нито тези хора. На бензиностанцията работеше една добра жена, която ни приюти и когато беше на работа, делеше обяда си с нас. Наглеждаше ни и се грижеше за нашата безопасност, доколкото и беше възможно. Но аз не преставах да си мечтая за своя дом. Кога най-после ще намеря и аз хора, които да ме обичат? Кога ще имам свое легло, в което да заспя спокойно? Без да се плаша от шумовете навън и от опасностите, които ни дебнеха на всяка крачка. Един ден не издържах на самотата и тръгнах към града, за да открия своя дом. Може би някой от тези големи къщи да се окаже мечтания мой дом. Не помня колко дни съм вървял, но стигнах чак до брега на морето. Докато скитах по широкия свят, научих няколко неща. Има много бездомни души като мен. Повечето от тях приемат безропотно съдбата си и просто живеят. Без план, без бъдеще, без любов. Докато могат. Докато оцелеят.
Някои от тях имат свръхочаквания. Ето, например, това куче. И то копнее да се прибере с някого. Но на този плаж хората идват и си отиват. И всеки отива в своя дом. Други надценяват силите си, но какъвто и товар да понесат, бързат да го занесат в своя дом. Особено ако някой ги очаква. На никого не е лесно. Всички битки, агресия и борба за надмощие е всъщност дълбоката нужда да имаш своя лична територия. Свой дом. И някой, когато да обичаш, и той да те обича. Домът е свещено място. Охлювът знае това и не случайно носи къщичката си на гърба. Така той винаги ще бъде у дома. И дори и катеричката има своя хралупа, в която да се скрие. Мравките също имат свой дом. Само аз нямам. След това тъжно просветление не ми оставаше нищо друго, освен да се върна при своята сестричка. Да, нямаме дом, но поне ще бъдем заедно. Дните минаваха, нощите ставаха по-дълги и по-хладни, но аз продължавах да мисля за дома. Една септемврийска вечер Бог чу молитвите ми. По нищо не личеше, че животът ми ще се промени из основи. Гледах с тъга залязващото слънце и си мислех, че това е поредният от минал ден, без да сбъдна мечтата си. Но чудото стана. Една синя кола със софийска регистрация спря пред бензиностанцията, за да зареди. Много коли бяха спирали, но нещо ме накара да погледна по-внимателно точно тази. Усетих как два чифта очи се впериха в мен с изненада и възхищение. Сигурно защото залезът се отразяваше в очите ми и в този миг са изглеждали изумрудено изкрящи. А и защото съм си красив, нали? Вратата на колата се отвори. Две топли мъжки ръце ме прегърнаха и ме понесоха към жената, която седеше в колата. Само въздъхнах облегчено, гушнах се в нейния топъл скут и на мига заспах. Не запитах защо и къде отиваме. Знаех. Това беше. Не аз, а то ме намери. Моето семейство. Моят дом. Моята съдба. Истината е, че направих всичко, за да се харесам на това семейство. Те бяха дошли на почивка на море за 2 седмици. В дните, в които прекарахме заедно на морето, бях най-доброто, най-послушното, най-любвеобилното коте на света. Това бяха най-прекрасните дни на надежда, радост и доверие. Мърках дори само като ме погледнаха. Опитах се да обясня на хората, че единственото, което искам, е да ме обичат. Но според мен те вече бяха решили съдбата ми. След тяхната почивка се прибрахме в София заедно и от тогава съм гор столичанин. Имам всичко, за което може да мечтае едно коте. Спокойствие, сигурност, топла храна, много места за забавление и сън, цял кашон с играчки. Но най-вече имам хора, които ме обичат. Имам семейство. Обожавам времето, когато сме заедно. И най-вече когато позирам, докато ме рисуват, защото аз съм техният любим модел. Истината е, че цялата къща е моя.
Когато ме оставят сам, знам, че разчитат на мен да пазя нашия дом. Нищо, че не съм куче. Понякога гледам с тъга от прозореца бездомните котки в квартала, защото знам какво е да живееш на улицата. Те не знаят, че всеки ден, всеки залък и всеки техен дъх може да бъде последен. Опасностите дебнат от всякъде. Да, наистина те са свободни, а тази свобода ми липсва понякога. Но нищо не може да се сравни с това чувство да бъдеш обичан. А когато си обичан, ти си свободен. Свободата е лично преживяване и всеки я носи със себе си. Мили човеци, ако все още нямате домашен любимец, не е късно да го срещнете и да го приберете от дома. Домът е място, където се прибирате с мисълта, че някой ви чака там, че сте нужни безусловно на някого. Може би котето, което срещате, ще ви чака. Нека всяко бездомно коте намери своя дом.